най-хубавото оправдание на българския собственик на фирма. Най-доброто оправдание. Няма пари. Човек трябва да се знае цената. Ако хората... Той в България е най-типичният пример за работодатели. Ти прави той, прави още 10 неща, ама ние ще плащаме за първото. Така не става. Вече никой не иска да работи така и за мен това не е правилно да се експлоатира така хората. Защото това е експлоатация. Вземи колкото можеш, а пък ние ще плащаме една заплата само и няма какво остане. Така не става. Вече за мен аз не работя така и не препоръчвам да се работи така. Всеки един човек, най-ценното нещо, което има на този свят, е времето. И ако ти си цениш времето, трябва да го продаваш на цената, която ти заслужаваш. Да не говорим, че времето е безценно, но да кажем, че когато работиш, трябва да получаваш пари, които заслужаваш да получаваш. Сега ще ви кажа една история. С брат ми е тази история. Брат ми работи 18 години на едно и също място. Брат ми е много добър човек. И за 18 години шефката му, или шефа му, не знам, му дигаха заплатата само когато закона се промени. Само когато закона се промени, му се дига заплатата. Преди това не. Брат ми преди 3 години му офертираха една нова работа, където му дава 3 пъти повече, отколкото той взима в тая фирма за 18 години. И когато той отиде и каза на шефката си, нали, аз напускам, защото там ми дават повече пари, и тя, без дори да се замисли, направо му каза, аз ще давам същи пари, няма проблеми. Остани. И той ме звъна да ме пита какво да прави. Ми викам, какво да правиш, бе? Затваряй вратата и да бега. Как може? Тя знае, че ти дава малко пари. И най-хубавото оправдание на българския собственик на фирма. Най-доброто оправдание. Няма пари. А как няма пари? За толкова години, значи ти е от Сливен. Почнаха да дистрибуират в Велико Търново, в Пловдив, в София, в цяла България. По едно време почнаха да правят и продукция за Гърция и за Румъния, но пари няма. Нали? Аз искам да се обърна към всички работници, които цените живота си и времето си. Пари има. Трябва да си искате пари. Ако не си искате пари, ще се стоите на същото място и ще се работи за същата заплата. И ни трябва да ви е страх от напускане. Ако напуснете тази работа, защото не ви харесва, защото не ви оценяват, имайте предвид, че след всяка затворена врата има друга врата, която се отваря за вас. Не стойте на място, където не сте оценени.